Сега при мен в студиото е Даниел Божилов. Добър ден. Добър ден. Добре дошли. Честита нова година. Не сме се виждали с вас от началото на тази година и много дълго време. В края на краищата аз ви поканих като юрист и като председател на неправителствената организация Ние гражданите. Защото ние гражданите се активирахме напоследък доста сериозно около проблемите с Перник, но това ли ще спаси безводието? Проблемите на Перник, за съжаление, не са само проблеми на Перник. Да. Нашата организация от доста време, вече от доста години станаха, се занимава с проблема вода, който е характерно за абсолютно всички градове и области в България. Да. И проблемите са едни и същи навсякъде. Да, това е по принцип амортизираната мрежа, която е и непрекъснато благовидно вдигане на цените под формата на обещания за инвестиции, които не се случват. На практика, моето впечатление е, че всички ВИК-та, както и в Перник, те са станали една касичка за управляващите. Ма сериозна касичка е била. Прочетох за някои шефове на ВИК-та и страната, какви хубави имоти имат. Да. Сериозна касичка е, защото практически това, което на нас ни идва и на разговорния език си казваме, плащаме вода. Реално това не е плащане на вода и това не е цената на водата. Ние заплащаме една услуга, доставяне на питейна вода. Като тези ВИК оператори, аз скоро не съм гледал на каква цена купуват от държавата тази вода, защото тя е по принцип държавна собственост, но преди няколко години беше от порядъка на 4 стотинки на кубик. Тук говорим за София. И за София, и за страната. Но това, искам да ви кажа, за мен е много странно, защото сега се замислих. Ние говорим колко плащаме, но колко плаща ВИК-то, когато получава тази вода? Ами преди няколко години беше 4 стотинки на кубик, сега не ми се вярва да е скочило повече от още една-две. Всичко останало на практика отива за разходи по доставката на тази вода и това прави тези дружества една прекрасна касичка. Аз мисля, че трябва наистина да поговорим сериозно по тези въпроси, защото всички, когато дойдат на власт или когато вземат някаква длъжност, говорят за това как те идват заради това да направят, извинете, някаква промяна. Но промяната никога не идва. Е, промяната идва. Тя се отразява в фирмите, които де-факто поемат поръчките и дейностите на тези ВИК оператори, т.е. с пренасочване на печалбата. Аз смятам, че вие като представител на това движение Ние гражданите, което е от доста години... Еми, вече доста години станах. Бре, какво смятате вие, че трябва да направим ние като консуматори, защото ето... Ще спират водата, ако не плащаш за бедни помощи по 1,5 кубика месечно. Нова новина от днес. Те по принцип тези нови новини те непрекъснато излизат. В пространството това само индикира, че имат намерение като цяло да завишават още цените на водата. Всъщност, то на практика тези цени, които са както и поскъпването им, те са определени в едни бизнес планове, които са одобрени от КЕВР преди 3 години. Всъщност 2 години и нещо, 2 години и нещо са в сила. И там е разписано поетапно как ще поскъпва водата във връзка с инвестициите, които са поели тези ВИК оператори да направят. Но както разбрахме от случая Перник, нека минеме в конкретната тема, да. Тези инвестиции са обещани, но по тях до момента не е правено нищо. Абсолютно нищо. На практика, освен, че е дигнато на потребителите цената и сега разбрах, че новото увеличение, което засегна всички, няма да засегне Перник, защото нямат вода, но де-факто, по принцип, от това нищо не е направено. Механизма, по който е предвидено да се контролират от КЕВР и от другите органи тези инвестиции правят ли са, са толкова измислени и на практика неефективни, че виждаме това, което се случва. От години наред, това, което вие казвате, и нищо не се получава. Ами нищо не се получава, защото очевидно обществото не е готово да си отстои исканията.
Защото, както виждаме случая с Перник, се търсят виновни, обясняват се от всякакви специалисти от министерствата за това и онова, но никой не казва един много важен момент. Всичките ВИК оператори в цялата страна са на 100% или на 51% държавна собственост. Принципал е Министерство на регионалното развитие така и благоустройство. Беше и Перник, като единственото изключение от това е Софийска вода, където Веолия е 71% собственост. Навсякъде другаде държавата на практика назначава и човек в общото събрание, и де-факто управител или изпълнителен директор на тази фирма. Добре, ние разбрахме ли в края на краищата какво правим, на къде отиваме? Ами от това, от информацията, която така ние понасъбрахме, отиваме на доста зле с водата и този сектор. Защото от една страна вече цените са стигнали едно доста високо ниво. На практика в България цените са си на абсолютно средноевропейско ниво. Но за разлика от Европейския съюз, където от другите страни, в които също има проблеми, при тях загубата на вода при доставката от порядъка на 30%, мисля, че Евростат го беше докарал до 34% средно за... Докато в България, в Перник, например, става въпрос за 80% загуба. В други райони 60-70%. Шумен остава 80%. Ами скоро четах някаква справка на КЕВР, от която се установява, че от тези 27 или 28 области ли са, които са, само в 3 загубата е под 50% и то не е много под 50%. Така че на практика ние разпиляваме този ресурс и няма нищо по-естествено от това в един момент той да изчезне. Добре, кога ще се усети всичко това, за което ни обещават управляващите, защото те разбират от всичко, вие знаете. И непрекъснато ни обещават, че ето днес, например, чета как нали, производителността се увеличила с 3-4%, а това... Като че ли, може би те смятат повишаването от цените на продуктите напоследък, защото виждате как вървят. Цените на продуктите върват стабилно нагоре. Ето, за това ли казваме, че живеем в стабилна държава? Ами не знам, миналата година, ако си припомним, започна да. С тези истории, които направих от Българската агенция за храните с прасетата и да. Козите. И в момента, както виждаме, на пазара свинското месо, което миналата година беше с някаква средна цена около 7-7,50, в момента не може да се купи за по-малко от 13-14 лева. Така че с това вероятно и оборотите на търговците се увеличават, но другия въпрос е покупателната ни способност каква е. Защото тук се хвърлят в пространството, господин Борисов много обича така, да хвърля някакви имагинерни цифри, като ръст на брутния вътрешен продукт, някакви обобщени данни. В действителност никой не говори за покупателната способност на хората. Това, че на пенсионерите са увеличени от 1 януари пенсиите с няколко лева, при не от 1 януари, от юли ли? От 1 юли, да, са 6,7%. Да, което реално на 200 лева са 10 лева. Това по никакъв начин няма да им компенсира непрекъснатото нарастване на цените. Ми то водата скочи с още 10% за средно за страната. А вече си стана и доста сериозен разход. При тези цени вече водата почва да става проблем за доста хора. Аз искам да ви помоля и все пак като председател на ние гражданите. Според вас главният прокурор, който избрахме за 7 годишен мандат, дали по някакъв начин ще държи в ръцете си политиците и няма да им позволява да така да безразборно да правят подобни неща, каквито се случват напоследък. Вода и така нататък. Повишаване на цени. Сега главният прокурор не сме си го избрали ние. Главният прокурор не го назначи пак този, който си избра и предния главен прокурор. Е, имаше протести, извинявайте. Имаше протести, имаше и контрапротести. Наскоро излезе вече официално, че контрапротестите са незаконни били и всичко това. Но за сега Гешев не дава индикации да променя манталитета. На практика ние от 2010 година, когато ГЕРБ е на власт и Бойко Борисов, да. Виждаме едно и също. Изниква някакъв проблем сериозен,
който е предизвикан общо взето от един куп фактори, след което първата е реакция, айде сега ние пускаме тук прокуратурата бухалка, тя да започне да проверява, да арестува някой така, в зависимост колко е голям проблема, толкова от по-високо поставена иерархично, след което нещата се потулват и не следва нищо. До следващия голям скандал. Ние на практика живеем от скандал до скандал. Миналата година, ако си спомняте към края на по-миналата година и началото на миналата, избухна този огромен скандал с продажбата на българско гражданство от Агенцията за българите в чужбина. И какво? До сега. Да, просто поговорихме си месец-два, забрави се и в момента се съмнявам, че някой може да каже какво става с този гости, човек. Говорихме и за апартаментите, за какво ли не говорихме и виждате, че в момента. Няма го обществения инстинкт да се отстояват конкретни права. Добре, а защо го няма? Това е вече един доста сложен въпрос. То, де-факто този инстинкт е притъпяван с десетилетия. И в момента, по принцип, това продължава да се прави, защото никой, който е на власт, не иска гражданско общество, което да може да му бъде коректив. Е, нали за това говорихме, когато преди 30 години... Ами няма, виждате. Систематично медиите се убиха. Да. А вие сте в тази сфера от доста години. Много добре можете да направите съпоставка как бяха нещата, примерно, 90-те години. И как започна постепенно, поетапно да се затяга примката, докато стигнем до това ниво, в което тези медии, които имат наистина плурализъм на мнението, дават възможност за свобода на изразяване на мнение, на позиция, вече се броят на пръстите. Добре, ако продължаваме по този начин, дали ще дочакаме по-добри дни, защото днес пред Националното радио Цветан Цветанов, искам да го цитирам точно, е казал, това е най-тежката криза в управленския мандат на ГЕРБ. Ами, на този въпрос не мога да отговоря еднозначно. Просто в момента положението е такова, че нито една институция де-факто не работи. Дори тези, които имат потенциала да свършат някаква работа, самата система на управление, наложена от Бойко Борисов и специално от него, де-факто, той парализира всякаква възможност да се направи нещо, каквото и да е, без съгласуване с него. Аз не знам, но ето сега ДПС пак започнаха да се така занимават с активна законодателна дейност. Днес са внесли проект за промяна на закона за Националната служба за охрана. Точно какво включва, не знам, може би там около техния почетен председател нещо се върти. Ами, просто се отвори темата за НСО и респективно за две много знакови фигури на ДПС, които ползват макар и неправомерно охрана. Е нормално, както ние го виждахме много пъти по случая КТБ, те да изменят закона, така че да им е удобен и на практика да могат да кажат утре, че те законно имат охрана. Според вас, като юрист, когато се охраняват личности като Доган, които са вече така в неактивния политически живот, не са на върховни постове. Трябва ли ние да плащаме за това? Ами, не би следвало. Закона ясно е казал по отношение на кои лица ние трябва да плащаме и за какъв период от време. И Ахмед Доган, де-факто, и Делян Пеевски не влизат това. Те минават по един параграф, че има някаква информация, че техният живот е застрашен. Но това вече толкова години, защото тук не става въпроса те да се е получила някаква оперативна информация, че някой готви нещо срещу тях и за месец, два, три, пет да са под охрана. Ами то тук става въпрос за десетилетия. Но нещата може би ще продължат по същия начин. Ето, тези изменения, които ДПС внася, целят точно това. Да продължат по същия начин и тук проблема не е в тяхната сигурност. Това е един вид индулгенция, която получават. И заради това за тях е толкова важно те да ползват услугите на НСО. Иначе, реално погледнато, има значително по-качествени хора, които това са хора, които могат да си позволят и да платят на такива, да ги пазят, вероятно ще са по-сигурни. Но тази индулгенция, която я имат, когато са отхранявани от НСО, никой друг не може да им я даде.
Добре, връщам се към водната криза. Според вас само Нено Димов ли е виновен? Не. Нено Димов е виновен до толкова, доколкото той сам си избрал ролята на Бушон. И е знаел за какво става дума. Аз съм готов да се обзаложа, че още август месец, когато са били на лице първите индикации за тази водна криза, той във всички случаи е информирал. И най-вероятният отговор, който е получил от някои от високите нива в управляващите, бе, дай си сега тук да минат изборите, дай да не дигаме шум за евентуална криза и да правим режими, пък като минат изборите, тогава ще му мислиме. И сега в момента търсят виновника, но в интерес на истината още при първата проверка на окръжна прокуратура Перник, която е приключила на 29 декември миналата година, в постановлението на прокурора се посочват две лица, които на практика окръжна прокуратура счита, че са проявили безстопанственост. И едното е министъра на околната среда и водите, но другото посочено в това постановление лице е министъра на регионалното развитие и благоустройство. Но към този момент ние не чуваме да се предявят никакви действия спрямо от тях. Другият въпрос е, че тук, като говорим за министър, трябва да се има предвид, че под този министър седи цяла една структура с съответните дирекции, всякакви служители, експерти. И министъра, както каза адвокатката му и на Лучева, онзи ден, той не разбира от язовири и аз съм склонен да приема това. Той не разбира от язовири, но когато на него му е внесен този документ, който се показа и той е разписал, той е бил придружен и с хармонограма, разписана от всичките отговорни ръководители на тази структура и докладна записка, които обаче никой не ги показва. Тъй като аз съм работил в министерство, това е в абсолютно всяко министерство начина на работа. На гърба на един от екземплярите всички директори на регионални дирекции, дирекция правна и още куп такива сверяват, гледат докладната, която е дадена и де-факто потвърждава, че изнесената информация е истинска. И министър реално подписва, както се казва, като селски кмет. И да, тези подписи видяхте докъде го доведоха. Той носи отговорност. Да. Това е безспорно, че той носи отговорност, както иска да си подписва сега. А кой носи отговорност за опасния боклук? За опасния боклук отговорността също може да бъде и на министъра на околната среда, както и на много други държавни органи. Та, отговаря на въпрос. Тук по принцип за боклука информацията, която се пуска в общественото пространство, е крайно недостатъчна. Защото главният въпрос там е как се озовал този боклук на тези депа и на тези места, от, на които... И от кои страни е дошъл? Защото се оказа, че има от трети страни. И от кои страни е дошъл? Дали има издадени разрешения? Как тези транспортни средства, било камиони, влакове, са минали границата, минали са митницата? Плюс това става въпрос, че тук този боклук не е от някоя съседна държава, Румъния или Сърбия, да кажем, е влязла директно. Той е пътувал транзитно, т.е. той е минавал в някаква степен през митнически режими на другите страни, през които е преминавал. Следователно, той е имал някакъв сертификат, те да го допуснат. Да. Ами аз мисля, че трябва да се проверят нещата по-сериозно, защото от няколко години в Плевен, например, се е складирал този боклук. Ами вижте, това е един така доста съвременен печеливш бизнес, който не е характерен само за България. Той всъщност тук навлиза. Напоследък се оказа малко по-печеливш. Към момента се печелиха доста големи пари, точно при унищожаването на отпадъци от така наречените бели държави, Европейски и Съединените щати, като се плащаше на посреднически фирми, които на практика към трети страни уж ги изнасяха за утилизиране. Те биваха изхвърляни в океаните, биваха изхвърляни в закопавани под земята и очевидно по принцип някой в България се усетил, че това е така една доста печеливша схема и могат да се изкарат никак не лоши пари от това и той е задвижил. Това не е нещо, което се организира от днеска за утре, но за съжаление самия факт, че вече се сблъскваме с тези неща, говори, че този проблем ще се засилва. Той няма просто да очуми така, ами на практика тези схеми и системи, които са създадени за да се озове този боклук тук, те ще продължат да работят. Ама ние и държавата ни страдаме от хронични проблеми. Един от тях е неорелиците, в които непрекъснато се оплитаме и в края на краищата... Сам по себе си главният проблем, който всичко го знаем, се нарича корупция.
Всичко тръгва от там. Обаче няма ли една голяма доза нехайство от страна на нас, гражданите? Ами има. Цялата тази пасивност, тя стимулира корупцията. Защото гражданите, ако не реагират и не настояват на първо място да има наистина независима и работеща съдебна система, която да решава тези проблеми, по друг начин няма да стане. Така с някакви автопротестчета от 50, 60, 100 човека няма да се получи. Ние виждаме и в Перник какво става. Де-факто са засегнати от този режим на водата 80 000 души. А когато дойде време да се протестира и да се търсят отговори на въпросите, на площада са 100-200. Ние обикновено казваме, бе, нас какво ни засяга това? И това е страшно. Това не е позиция. Защото ако не сега, ще ни засегне по-късно. Ако си спомняте, имаше една такава басня за една мишка, която видяла, че сложили капан за мишки и се оплакала на козата, на кокошката и на кравата. И те казали, ама това не е наш проблем, само че в един момент жената на фермера, в капана влязала змия и охапала жената на фермера. Като в последствие, за да нахранят посетителите, които идвали да видят болната жена, заклали кокошката, след което я пратили на лечение и заклали козата и най-накрая заклали за погребението кравата. И по този начин проблема, който уж не е бил техен, не станал. Ние сме горе-долу в същата ситуация. Добре, де, защо... На мен ми се струва, че вече приличаме на един разграден двор. Ние сме разграден двор. Ние сме разграден двор на практика. Защото не може толкова тонове отпадъци и боклук да влезат в България, да преминат митници, контроли и всякакви. И това е в един момент, като се открият площадките, всички да дигат рамена и да не знаят нито кой го е внесъл, нито на кой е това. Добре, все пак ние трябва по-често да си задаваме въпроса и да търсим отговори защо сме на този хал и какво трябва да направим, за нещата да започнат да се подобряват. Ами на първо място ви казах, трябва да почнем да изграждаме по-стабилно гражданско общество, да се настоява за базовите неща, да, и да си защитаваме базовите права. Нали, тук не става въпрос за всяко едно нещо да се правят протести, но за главните неща, които касаят екология, правораздаване. Това просто е задължително. Извинявайте, докато ние си затваряме очите, устата, никога няма да имаме гражданско общество. Въпреки, че вие сте представител. Специално ние с вас правиме това, което е по силите ни. Сигнализираме за конкретните проблеми. Докъдето можем, но не всички имат желание да го правят. Някои не могат или просто не искат? По-страшен е проблема с не искат. Да. Защото точно това ражда пасивността. А не си спомням на кой беше тази мъдрост, че света не е толкова лош, защото лошите хора правят злини. Да. Ами е лош, защото добрите не правят нищо. Значи ние се втурнахме, тръгнахме да консумираме така наречената свобода и забравихме, че трябва да сме гражданско общество. Ами то това е свободата. Реално. Да. Защото другото, което го виждаме, вече то е някаква свободия. Докопва се до власт, докопва се до някакви ресурси. Ама ние да превърнахме свободата в свободия. Ами в някаква степен предполагам, че да. Въпреки, че ако отвориме темата за целия преход и как се докарахме до тук, да. Това е една много дълга тема и аз поне покрай моето наблюдение около цялостната ситуация с разграбването на КТБ, защото се оказа, че те хората, които участват в това нещо и на ниво БНБ и съдебна власт и други, са същите, които имат огромен принос пък за ограбване на хората 97-ма година при масовия фалит на банките. И нещата повече приличат на нещо, което по принцип е било плановано така да стане. И то е станало. Ами, господин Божилов, аз мисля, че не трябва само да участваме в избори, но да участваме активно в живота на страната, защото ние гражданските така протести ги броим от избор до избор. И евентуално, ако се случи нещо, както стана в Перник, но виждате, че... А те всеки ден се случва. Да. Дайде не всеки ден, но поне от такъв мащаб скандали като Перник, имахме и преди 2 месеца с други неща, ще имаме и след 2 месеца. Благодаря ви, но по принцип големите скандали са далеч от личните проблеми на хората. Искам да ви
поканя отново да ни гостувате след известно време, да продължим този разговор, защото сега само го започнахме. Благодаря ви много. Уважаеми зрители, това беше Даниел Божилов, юрист, председател на НПО, Ние гражданите. Благодаря ви.